отличник при вратарите, Димитър Шейтанов в един изключително интересен двубой с Левски, който бе изпъстрен с много ситуации. Съответно, 7 спасявания за Шейтанов и чиста мрежа, което означаваше и индекс от 3,82, най-много сред вратарите. Александър Любенов, Анатолий Господинов, Даниел Наумов и Густаво Босато са останалите. Едва един е вратаря, който не е записал чиста мрежа и това е Анатолий Господинов, но пък 5 спасявания за него. Все пак ще си говорим за Димитър Шейтанов. Първо, той свърши работата си срещу Левски при много положения, греди за сините, които не успяха да вземат един уж задължителен запечелен двубой. Неговата роля в тази среща, според теб? Много сериозна. Със сигурност и на новия треньор Светослав Петров има ключ към този успех, мога да кажа, за септември, но Шейтанов се превръща в постоянна величина в така в българското първенство на вратарския пост и дава заявка. Нали, той е в така добра възраст и за националния отбор, макар че много млади вратари вече започват да изкарва българската школа, но това спасяване срещу удара на Уелтън е поредното доказателство. Но аз винаги съм казал, когато играеш срещу добър отбор, който прави много удари срещу теб, е по-лесно да изпъкнеш, когато си на вратата. И в крайна сметка, като запазиш чиста своята мрежа, си свършил работата перфектно. Абсолютно съм съгласен за това, че Димитър Шейтанов намери своя ритъм в първенството. Доверието ли е това, което имат нужда младите вратари в днешно време, за да изпъкнат? Сам каза, че има много такива вече. Наблюдавам го от известно време. Има сериозен ръст. За мен вратарския пост е няма как обвързане с ръста, който има състезателя. Та по този показател Шейтанов е доста добро ниво демонстрирал. Отделно виждаме, че и рефлекса му и от близко разстояние, и след ударите преди малко на Уелтана и този на Филип Кръстев, доста добър планш има. Та най-важното, не знам дали е доверието Тошко, но със сигурност е работата на треньора на вратарите, който се занимава ежедневно с вратарите. Ови, аз имам само ръста, така че няма да стана вратар. Чегувам се, разбира се, останалите също млади вратари в топ-5, като изключим Густаво Босато, от тях абсолютно всеки имам чувството, че по същия начин като Шейтанов се наложи. Сега различни са клубовете, които защитават, например, Дани Наумов, все пак е вратар на лидера в първенството. А и национален страж, трябва да отбележим също това, че отново спечели мястото си в националния отбор. Анатолий Господинов също така беше в доста отбори, но намира мястото си под рамката. За Босато той често попада в нашата класация, но отново се връща на това, с което и завършвам. Радващото е, че млади вратари започват да се налагат в българския шампионат.